Махни малко. Някъде тук има познати да си разпи. С нощи беше тук. Не, точно казах, че заминава, че има някъде в Чай, правите как е бонус живо на земята и грундира камъка. Колко излиза за снимка? Искаш ли да снимка? Ама аз ти го снимам свой. Чакай малко. Влада ме сега за втор район. Ама. Това вече е реклама. Чакай. Айде с това, какво ще да запърнеш вас. Какво е? Не дай, че е забранено пушенето пред камерите. Пати Бойко ма ме удари дървото с тези пасови и тези цигари. Опитваш. Нали ония ден коментираха, може ли да спрете ти да пушиш в цял град? Как да го спреш, като кара контрабандно цигари? Как да го спреш за това? Ето дет, че ти най-губи. На максимум. И го дава ефтино. Почти на максимум, 80%. Само едно ми нехая. Той за него Искам апарат. Ето и трябва да го направиш. Я дай малко на 100%. Дай малко минус. Тя го проверяваме сега. Искам апарата, като тръгна, да ми кажеш как се пуши? ето и да ми тръгна, да ми кажеш кое Ама да, споделя си. Кое му уреда? Един лист? Чай се, що става пак на показвай, че е хванал цинки. Ако разбираш, то си паси и старото, преследваш такова си... Не може да ми пробие камъка. Иначе уродено не го бъркат, няма каквито и камъни да има. Уродено това бие гараче. Уродено не го бърка фишерчета. И аз като рисувам хората от Родопи или някой такова къде им давам фишерче. Иначе след това някой който бие обаче това за уродено е винаги с една-две стъпки. Ако го питам. А сега това фишер трябва да струва... Къде бяха кабачките, не? 50 лева трябва да почне да струва от известно време.